хора, аз съм Анна и в момента часът е 9.57. 10 без 2 минутки. 3 даже. И така, сега днес ще ви покажа моята сутрешна рутина. Сега ще си сложа моят телефон. Само да дръпна завязките. Вижте колко са ни елегантни завязките на морковчето. Мои са. Може би другия клип ще снимам моята стая. Така се казва за главието. Моята стая. И ще снимам моята стая. Да. Моята стая ще разказвам за мои неща. Айде бе, бебе. Така. Моята сутрешна рутина е първо да се раздвижа. Аз после с роклички комарите да ме хапят. Много ми хапят. Първото упражнение е така. Правим 10 клака. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух. Сега дишаме и издишваме. Почивка. За вода и всичко. Се върна, когато стигне почивката. И вие, ако искате, правете това с мен. Трябва също и да пием вода. Хора. Сега, второто упражнение за главата и цялата гуша. Не почваме. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Готови сме. А сега второто упражнение. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А сърцето трябва да ги развия. Аз си ги развиждам така. Ох! И за гърба упражнение. Първо правим така. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И сега. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сега второто упражнение. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сега отиваме да си измием зъбките. Сега явно няма да си мием зъбките. Само там. По-добре да отиде на и да си сложим свет. Значи, сега ще правим. Между другото, не вярвайте в някакви неща, които изобщо не са вярни. Само да се нагласа, аз имам едно като устройство, но не е баш устройство. Нещо като лампа. То си е лампичка, но... Много често снимам с нея. Просто тя е моя живот. Само да я наглася. В смисъл, защото тук качеството на... Ето сега ме виждате, май хъпсели. Чувате, чува се камера с фотоапарата. И така. Много, много съм тъп. Там ме виждате по-добре. Сега ще си разказвам истории. Не, няма да си разказвам истории. Искате ли да ви науча как да направите от такива лищета сърце? Едно като... Оф, как се казваха? Да стане на плик за писма. Малко. Е така, откъсвате едно. Сгъвате го. До цепката. Прегъвате го. Тези
Девете. Също ги прегъват. И ви става опаковачен плик за нещо. Не знам по-точно как. Ами, общо взето може да си направите плик в домашни условия, без домашни условия. Повтарям пак как се прави. Нали ви е така листа? Минавате това е като цепката. И малко връхче трябва да стане. Вижте отзад как е. Как трябва да стане. Вижте отпред как трябва да стане. Сега прегъвате тези двете. И ви става опаковачен плик за манички нещица. Примерно този плик става за ластички. Такива ластички. Или за по-малки ластички. Не знам какво да се слагам в това. Съответно, знаете ли, че съответно, вече мога да играя Fortnite, Sims, всичко. И може с някой да се чуем да играем на Sims, но може да се чуем с някой да играем на, примерно, Fortnite или нещо. В смисъл, не знам. Все още не знам. С моите близки се чувам най-често. В смисъл, моите приятели се чувам най-често да играем на някои различни игри, но вчера, понеже бях у приятелка, нямах, нали, нямах много неща за да снимам. В смисъл, аз хем държах контролера, хем трябваше да държа и телефона, и хем трябваше и да говоря, хем трябваше и се бия, и той още ще да стане цигара манкара бангара. Аз така си го викам. И да, днес също ще ви науча как да си направите гривна само три големи ластика. Взимате един ластик, взимате втори ластик. Слагате го така. Мога да ви покажа и прашка как се играе. Ма обаче в някой друг епизод, защото сигурно 7 минути. И го връзвате. Сега взимате то пак. Вкарвате този. Взимате на другия ластик. Хоп. Стискате го. И сега ви останаха ви стана такова. Взимате. Слагате. Хоп. Абе, наближават 8 минути. Така че, чао. Не, трябва да си измия зъбите, ама това ще го направя втора част. Примерно утре.